Добро утро с посветил нас в 8 сутринта. 1356 са новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа. Положителни са под 11% от направените над 12 000 теста. Най-много са новите случаи в областите София, Варна и Пловдив. В болници се лекуват 4168 души, от които 450 са в интензивни отделения. 3703 са поставените дози ваксина в неделя. И днес в София и още 16 града в страната ще работят пунктове за вакцинация. Информация за адресите и работното време на кабинетите може да намерите на сайта на Министерството на здравеопазването. Пътят за Триград остава затворен. Това постави на изпитание желаещите да посрещнат новогодишните празници в курортната дестинация. На кадри, изпратени от зрители, се вижда как те спират колите си на около 2 км от Триград, преди пострадали от наводнението участък, и ходят пеша около километър с багажа си до другата страна на затворения участък, където ги чакат местни жители. Сред пътуващите е имало и бремени жени, и малки деца. За семейства, които са се отказали от почивката си, разказва в денят започва Радост Крайванова. Получило се и задръстване от образувалата се колона от спрели автомобили. Участъкът е в опасен участък от Триградското жрело. Пътят за Триград продължава да е затворен и няма достъп до нас. Новото, което разбрахме покрай новогодишните празници, е, че ние не можем да посрещаме туристи нормално и адекватно. Опитахме, пробвахме, видяхме, че не става и най-вероятно ще преустановиме приемането на туристи. Хората паркираха автомобилите си в един изключително рисков участък. В Триградското жрело от двете страни има скали, оттам падаха камъни. Слава Богу, не се случи някакъв сериозен инцидент, но просто преживяването беше изключително неприятно. От община Девин са отпуснати средства само за този рисков участък, който е забранен за преминаване с автомобили, и ремонтът се очаква да започне следващата седмица. След това поетапно ще бъдат извършени ремонти на другите увредени участъци, като имаме обещание на правителството да бъде извършен, да бъде извършена рехабилитация на целият рисков участък, който е около 20 км и наистина е изключително опасен. Интензивен трафик по пътищата в страната се очаква днес в последния почивен ден след коледните и новогодишните празници. От пътна полиция съветват, ако предстои пътуване, да не се изчаква последния момент. Полицейските екипи са в готовност за подпомагане на движението при засилен трафик. Осигурени са и допълнителни екипи по основните направления в страната. Ще се следи за превишена скорост с мобилни камери. От света. Американският президент Джо Байден и украинският му колега Владимир Зеленски обсъдиха руската заплаха в Украина. Байден е уверил Зеленски, че Вашингтон ще нанесе решителен отговор на Москва, ако Русия нахлуе в Украина. От Белия дом продължават да настояват за разрешаване на кризата по дипломатичен път. На 9 и 10 януари се очаква руски и американски дипломати да проведат среща на високо равнище в Женева. Многохиляден протест срещу ковид-мерките в Нидерландия. В Амстердам демонстрантите се събраха въпреки забраната за провеждане на публични събирания. Напрежението се покачи и се стигна до сблъсъци с органите на реда. Полицията използва сълзотворен газ и палки, за да разпръсне протестиращите. Повод за продължаващото недоволство е решението на властите да обявят неочаквано затваряне, което ще продължи поне до 14 януари. В момента не работят магазините, които не продават стоки от първа необходимост, а също и ресторанти, фитнеси, музеи и фризьорски салони. Останете с Денят започва и Христина Христова. Следващата емисия посветена на в 9.